Това видео е за момичетата и момчета. Не бързайте да го затваряте, защото частица женственост се намира и във вас. А сега, момичета, замислили сте се някога какви послания имат цветовете около нас? С какво се свързват? Аз, например, всеки ден се питам. Независимо дали решавам да бладисам стаята си в налудничев според майка ми червен цвят, или пък когато обикалям мола и ченето ми пада, защото съм видяла най-яката и шарена рокля. Въпрос на вкус? Или може би е нещо повече? Как мислите? И като заговорихме за дрехи, всяко момиче прекарва поне половин час на ден в търсене на перфектния аутфит за училище, работа или пък среща. За среща са повече със сигурност, но пък за пред момчетата сме готови само за 5 минутки. Такива сме си. Знаем, че всеки цвят и комбинация изразяват нашето настроение. Затова не ни се сърдете и да. Има разлика между червеното и бордото, между лилавото и фюшата и между... Така да е, схванахте идеята. Защо ли при среща с гаджето или пък с приятели навън толкова много момичета предпочитат червените нюанси? Опа! Ако си мислите, че това е просто една случайност, сте се объркали. Биковете може да не го харесват, но червеното е символ на страстта. На това да отстояваш и да бъдеш себе си. Без страх, въпреки мнението на останалите и във всеки един момент. Само да се целунете! Червеното излъчва живот и любов. То е енергия, която не може да се види, но пък със сигурност се усеща. Също както действа и парфюмът върху сетивата. Може би вече стана ясно защо стаята ми е червена и защо това е любимия ми цвят. Ами защото е абсолютна страст. Също както да творя и да създавам. Едва ли само на мен ми се е случило да искам в конкретен момент да направя нещо толкова силно, че да не ме свърта на едно място. Сякаш се заражда идея в главата ми и всичко ми казва действай. И така този поемак се превръща в видеото, което гледате сега, или пък в нещо, което предстои да ви покажа. Видеята в YouTube са моята страст. Отражането на идеята до създаването й. Освен това мога да си стоя вкъщи по пижама и да си вървя с чоко на главата. Стан понякога ми се дразни, ама какво пък толкова? Може би ви изглежда лесно, но понякога е трудно. Пътувала съм на километри от града, за да снимам само една сцена. Изкачвала съм стръмни хълмове под парещото слънце, а пък колко пъти съм се спъвала или пък повтаряла една и съща реплика. Ако това не е страст, може да го определите както си искате по-долу в коментарите. А каква е вашата страст? Рисуване, пеене или пък спорт? Мен за жалост спорта хич не ме бива. За сметка на това обаче, в пеенето мисля, че съм супер добра. Поне според мен де, ама не ме карате да ви пея, защото съм сигурна, че ще затворите видеото веднага. Вместо това ми споделете по-долу в коментарите, кое е това, което ви кара да се чувствате най-щастливи и пълноценни. Преди време ежедневието ми беше сиво, еднообразно, не бях щастлива, нито пък развълнувана от живота си. А ако не изпитваш страст към него, ти въобще не живееш. Така преди 2 години напуснах сигурната си работа, за да мога да правя това, което ми харесва и ме прави щастлива, а именно видеа тук в YouTube. Знаеш, че да преследвам мечтата си е правилният път, който съм поела и го направих дръзко, без колебание и въпреки всички рискове, които криеше. Аз не съм от богато семейство, нито пък съм финансово обезпечена, за да мога да си позволя просто да преследвам мечтите си. Но рискувах и го направих със страст. Вече живеех със страст. Тогава нещата се случват и те се случиха за мен. Заради това се чувствам супер близо до идеята на Био, с които работим за трета поредна година заедно, за да насърчим всички момичета да изживяват всеки един момент от живота със страст и да разпръскват тази енергия и на останалите. Много е лесно да ви кажа няколко наподрени думи, които звучат много красиво и сладко, обаче не винаги е така. Не винаги е красиво, не винаги е сладко, понякога горчи и ситуацията може да бъде абсолютен хаос. Но да изживяваш всеки един момент от живота си със страст, не просто да го изживяваш, но и да го празнуваш, абсолютно си заслужава. Червеното е символ на самочувствие, сила и привличане. Новият аромат на Bio Passion цели да подсили точно тези качества, защото те се крият във всяка една от нас. В Facebook страницата на Bio можете да участвате в техните игри, където общо може да спечелите 3 ваучера по 200 лева и 9 подаръчни комплекта Bio Passion. Първата игра все още не е приключила, така че още сега можете да се включите и да спечелите много готини подаръци. Всички линкове и условия ще бъдат изписани в описанието, така че не забравяйте да го проверите. Също така, лично ще избера един, който ми е споделил по-долу в коментарите под това видео каква е неговата страст и също ще му изпратя награда. Надявам се с това видео да съм ви мотивирала да не се отказвате от мечтите си и от това да сте себе си. Никой не предполагаше, дори самата аз, че един ден ще записвам видеа в стаята си и моята най-голяма страст ще се превърне в моя работа. Затова бъдете уверени, покажете страстта си и нека видим на къде ще ви отведе.